Барнуел, значи само гледайте как яко се строи. Много хубаво строителство, много ме кефи. На мен ми харесва това строителство. Значи избягват се блоковете високи и така нататък, големите печалби. Тук са печалбите са си достатъчно големи. Просто е, че в тази държава, в която няма сеизмична активност, строителите не правят толкова големи печалби, колкото печалбите в България. Аз честно ви кажа, виждам, че в България, в частност в Пловдив, понеже и аз съм оттам, значи виждам, че се гонат едни печалби от порядъка на 300-400%. Това е чудо. Чудо на чудесата. Какво е това нещо? Не мога да разбера. Алана Холмс. Ето тук така.